Ста хора, аз съм Николай 92 и това е епизод 2 в Sunnycraft Хамбар. Ще правим. Тук съм си взел малко глас, да стакам, съм си спекал. И така, нека, значи започна го малко. Ето как изглежда. Значи тук ще запълня с Golden Plank. Сега ще го оправим даже. Тук общото е 12 и там е 12, тук е 18 и там е 18. 12, 20 на 18 това е хамбара. И така. Сега тук вътре няма го правя нищо, тук ще има глас и покрива по-нататък ще го правя. Този клип няма е много дълъг. Мисля ще сложи фенсовете и фенсгейт. Опа. Това не трябва да става много често, защото ето, така, сега има ново в Sunnycraft, мисля, че ще ви кажа. Значи много надавайте устойчив Дубай един друг в дискусията, който е май прият, не знам. Така. Ето. И сега. Френски. Ще преработим Foundation с дърво. Няма ми стигне дървото, това е проблема. Затова няма ми стигне дървото и затова ще трябва да в следващия епизод да го направя. Или извън кадъра, вие напишете в коментарите какво мислите. Така. Правим fencing gate. Така. Това го правя с ляв и десен бутон, ги цъкам едновременно. Първо ляв и десен и ето вижте как става, обаче аз от мен мислим в пръчките. Ще направим така. Гласа. Ляв десен. И става, някой път не става, да. Не става. Така, мисля, че толкова ще мислим, така мислим, ще направя още. Така. Значи тук ще е за кравите. Само крави ще имам, не мисля други животни да имам. И ще го направя едно цяло. Сега ще видите как ще протече. Така ще има прегради. Така хоп, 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 хоп. Може и да няма прегради, ако ще е само за крави. Да, няма да има, защото е само за крави. Ако нещо други животни искам, ще си направя преградите. И така, сега по-ще сложим, нали, фенс гейт. Така. Примерно ще има тук 3, така.
1, 2, 3, т.е. тук. Е така. И ще има фенсгейт. Сега тук за конете. Така ще протече. Ето така. Тук. Така. 1, 2, 3, т.е. тук е така. Мисля ги на момента. Така може малко фелна. Така. И тук. 1, 2. Значи ми магаре. Както го знаете. Аз торч събрах. Значи ще има тук торч. Тук има торч. И тук торч. Тук. Тук. И тук. И тук някъде. И тук и тук. Окей. Така. Тук може би ще има някакъв чест, но не съм сигурен. Сега ходим. Нещо лагва. Сега ходим за фенсгейт. Тук мислих, че имам някакви 4. Тук имам още някакви. Само че ще трябва да преработим още друго. Е така. 20 фенсгейт да си имам. Може други неща да правя с тях. Но сега си имам 20. Тук фенсгейт. Тук фенсгейт и... Тук май. Ще ви кажа. 1, 2, 5. 1, 2, 3, 4. Абе, 2 фенсгейт. Е така. Хоп, хоп. И сега тук. Сега е така тук. Хоп. Хоп. Тук. Нещо ми лага тази сутрин. Хоп. И тук. Хоп. Е така. Бех наведеме. Така, ето. И сега ще си прекарам коня, ще ми е лесно. Значи тук ще ми е коня. Сега си го прекарам. С коня ще мога да скоча. Ще мога да прескоча това. Ще прекараме коня. Така. Това мога влезне то. Ще трябва май по 2 фенси тук. Е така. Защото не му влизат. Имам фенсгейт, така че не ми пречи. Го направя. Така си прекараме и магарето. И ще спирам клипа. В смисъл, краите, не знам, може и краите да прекарам, ако не ми лагва толкова. Така, вече в моето управление. Така. Вкарваме и затваряме. Ето така.
А тук ще има още два коня, сигурно. И сега ще принесем и кравите. Ще берем фермата за луи тако. Ето така. Почваме. Тук ще ги нахраним и ще ги размножиме. Аз мисля, че имах 5 крави, ама не съм сигурен. Сега. Сега идват. Опа. Две краи ще пренеса другите две след малко, като стане ден. Реброто. Няма да тръгнеш никак. Няма да се изчупа. И да легам да спам. И другите краи утре ще... Колко зомбита са се насъбрали тук. Няма да тръгвам. Само и трябва да си оставим всичко в честа. Канал тук, окей. Ох, мушит. Тези две зомбите трябва да ги очиста. Бързо. Да не да спим. Че спам, той ще... Аре, бе. Ето. Ето, легнахме. Там е тъм глас. Аре, бе. Мога се от това да облича. Ще взема една крава, като та се свести. А така, няма я. Ей. Толкова съм тъп, обаче. Да, там що не иска. А, и тя тръгна. Супер. Да.
Ето, че вече тук си имаме крави. И сега тук те ви правим така. И тая. И ето тая. Ето там. Аре, бе. Ето там почватите. Готово. И сега ги храниме. Всичките тук, те малките не могат да се хранят. Окей. Това е от епизода. Ще направя покрива извън кадър. И ще ви го покажа следващия епизод, който ще е трети. Си оставим нещата и приключваме. Ако някъде уидите имам ли? Уид, да, тук имаме nice уид. Това е. Надявам се клипа да ви е харесал. Но тук са таки без такова. Надявам се клипа да ви е харесал и чао!